През изминалия уикенд между 19 и 20 октомври в местността Маята край Челопеч се проведе АТВ състезания за деца. Надпреварата беше в три състезателни класа. Клас Супер Мини от 4 до 6 години, клас Мини от 6 до 10 години с два подкласа съобразно мощността на машините и клас Подрастващи до 15 години. В състезанието взеха участие деца от района и страната, които премериха сили в отделните категории. При най-малките на първо място стана Камен Мутафов, на второ Божидар Тодоров и на трето Ивайло Бонев. При по-големите в подклас А на първо място се нареди Владимир Захаринов, на второ Мартин Добринов, а на трето Александър Попов. В подклас Б първи стана Християн Мутафов, а втори Калоян Стойчев. При най-голямите състезатели на първо място стана Мартин Панков, на второ Велизар Христов и на трето Валери Григоров. Състезанието бе организирано от спортен клуб Офроуд Средногорие с подкрепата на община Челопеч.